Основни истини на християнската вяра от Арси Спроу. Тема 48 Сатана Сатана често се възприема като беглец от празненство на всички свети. Описват го като облечен в смешен черен костюм, чифтокопитен, с рога, опашка и, и три забец в ръка. Подобна картина е прицел за подигравките на тези, които отричат библейското християнство Веднъж в колежа попитах един клас от около 30 студенти: Колко от вас вярват в съществуването на Бога? Мнозинството от тях вдигнаха ръка. После попитах: Колко от вас вярват в съществуването на дявола? Вдигнатите ръце бяха малко. Един студент изтърси: Как е възможно в днешно време един интелигентен човек да вярва в дявола? Той е част от суеверията, както призраците, теласамите и останалите същества, които се появяват в тъмното. Аз отговорих. За вярата в Сатана има много по-достоверен източник, отколкото за вярата в теласамите. Може да не вярваш в достоверността на Библията, но тя със сигурност заслужава повече доверие от Мама Гъска. Мама Гъска е въображаемият автор на приказките на Мама Гъска – Сборник от детски стихчета, издадени за първи път в Лондон през 18 век. Бележка на преводача. Да слагате сатана на едно място с вещиците и самите е престъпление спрямо сериозното и трезво мислене. Продължих дискусията си с студентите от колежа с друг въпрос. Ако вярвате, че Бог е невидима личност, която има способността да въздейства положително върху хората, защо ви е толкова трудно и безпочвено да приемете, че има друга невидима личност със способността да тласка хората към злото? Може би нашият проблем с Сатана се корени във факта, че реагираме срещу карикатурата му, а не познаваме библейският възглед за него. В писанието думата Сатана означава противник. Известен е и като дявола – той е виш ангел, който преди създанието на човешкия род се разбунтува против Бога и от тогава се бори срещу хората и Бога. Наречен е княз на тъмнината, баща на лъжата, клеветник и змия. Истинският портрет няма нищо общо с рогатия, държащ три зъбец, комедиен противник, с който сме свикнали. Този образ, поне от части, възниква в средновековната църква. Смехотворната картина на Сатана е съзнателно създадена от църквата, за да го прави за посмешище. Тогава тя вярва, че ефективната тактика срещу Сатана е обидата. Неговата гордост се разглежда като най-уязвимото му място, а атаките срещу нея се смятат като успешен начин за пропъждането му. Библейският възглед за Сатана е далеч по сложен. Той се явява като светъл ангел, този образ говори за извънредната му способност да се представя в добра светлина. Сатана е хитър, примамлив и лукав. Той говори убедително, външният му вид е впечатляващ. Князът на тъмнината носи на метало от светлина. Писанието говори за Сатана и като заревящ лъв, който търси кого да погълне. Христос също е представен като лъв, лъвът на Юда, но той изкупва и е противоположен на лъва, който поглъща и двата образа внушават сила. Как тогава трябва да се отнася вярващият към Сатана? От една страна, наистина той поражда страх. В Първо Петрово глава 5 стих 8 ни се казва, че «Вашият противник, дяволът, обикаля като ревящ лъв и търси кого да погълне». Вярващият обаче не бива да откликва единствено със страх. Сатана може и да е по-силен от нас, но Христос е по-силен от него. Библията заявява, по-велик е ония, който е във вас, от онзи, който е в света. Според първо Йоаново глава 4 стих 4. В края на краищата Сатана е само едно творение. Той има начало и край и е ограничен. Ограничен е във времето и пространството. Сатана не може да бъде на две или повече места едновременно. Никога и в никакво отношение не трябва да се разглежда за равен на Бога. Сатана е по-висше същество от хората, той е паднал ангел, но не е Бог. Притежава по-голяма сила от съществата на Земята, но безкрайно по-малко от тази на Всемогъщия Бог. Обобщение. Сатана не бива да се сравнява с митичните същества. Второ. Сатана е паднал ангел с изключителен опит и сила да подмамва, изкушава и клевети хората. И трето. Сатана е ограничено създание без божествена сила и качества.